Ако някой ви прави злобни подмятания, ето как да реагирате, за да се защитите. Първи начин. Отговаряте на коментара с въпрос. Ако ви кажа много ти беше зле презентацията, реагирайте. Какво беше това изказване? Обратна връзка или въпрос? Какво целеше като казваш това? Така давате да разбере, че сте наясно, че се опитва да ви раздразни и засегне. Втори начин, също много добра тактика за справяне. Отклонявате темата напълно. Например, ако ви каже много ти беше зле презентацията, вие казвате: ти видя ли имейла, който шефа ни прати тази сутрин? Така не влизате в дискусия, игнорирате грубото изказване, а невербално казвате: каквото и да ми приказваш, това не ме засяга. Трети начин, който всъщност ме е любим, това е отговаряте с мълчание на коментара. След изказването много ти беше зле презентацията, просто погледнете човека спокойно, овладяно, със самочувствие и така задръжте погледа си поне 6-7 секунди, след което кажете: интересна гледна точка.